Тера култура. Наследството на България и света днес. Здравейте, скъпи приятели! Нашият ден продължава на 16 май през 2022 година, в понеделник. Минутите са 7 след 10. Излъчваме директно от залите на Регионалния исторически музей в София. Дискусионен клуб Тера култура и наследство БГ представят втората от поредицата майски дискусии в ефира на програма Христо Ботев. Ще разговаряме за виртуалния музей. Дали наистина българските музеи се спасяват сами и как го постигат? Какви са необходимите законодателни промени във връзка и с дигитализацията на културното наследство? Страхува ли се някой от виртуален музей, доколко той е в конфликт с реалния? Това са само част от въпросите, които ще дискутираме във времето до 11, директно излъчване в ефира на програма Христо Ботев, както казах, от Регионалния исторически музей в София. За мен е удоволствие именно в тези дни да представи нашите събеседници. Европейската нощ на музеите премина. Можем да кажем, тя показа необходимостта на хората да се завърнат към наследството, да се срещнат в залите на музеите. В навечерието сме и на 18 май, Международния ден на музеите. Време, в което наистина и обществеността насочва своя поглед към музеите. Би било добре това да бъде през цялото време, защото там е съхранена паметта. А си даваме сметка колко много губим, когато губим нея. Как губим ориентир и съвременният ни живот на моменти може да се превърне и в кошмар, за който не разбираме причините. Искрено се надяваме, че днешните ни събеседници днес ще поставят въпроси, които ще могат да направят така, че бъдещите поколения да живеят по-добре, именно и заради опазеното културно наследство в музеите. Удоволствие за мен е да представя, ще започна с домакините. Доцент Венета Ханджийска, директор на Регионалния исторически музей София. Здравейте! Здравейте! Доктор Екатерина Цейкова, директор на Националния политехнически музей. Здравейте, доктор Цейкова. Здравейте, удоволствие за мен. Продължаваме и с господата, професор доктор Павел Стоев, директор на Националния природонаучен музей при БАН. Здравейте. Здравейте. И доктор Красимир Косев, директор на Университетски ботанически градини към Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте. Здравейте, добър ден. Наистина, може да се каже, че днес тук е един цвят от експерти, представляващи своите музеи, които ще дадат мнението си по въпроси, по които не всеки би се решил да говори. Да, понякога е трудно и знаете ли, не само трудно, толкова много говорене, всички си задават въпроса, говорим, а в крайна сметка какво се променя. Искрено се надявам с днешната среща все пак да поставим някакво начало за промяна. Центърът за върхови постижения наследство БГ, финансиран по оперативна програма Образование и наука за интелигентен растеж, ще обединява възможностите на 4 университета, 6 института на Българската академия на науките, Националната библиотека и Регионалния исторически музей в София, в който се намираме в момента, както и редица неправителствени организации и бизнес инициативи, е част от тази идея. Така че началото обещава, защото все пак имаме участие, обединени от толкова много страни. Да се надяваме, че към цялата тази идея ще се присъединят и институциите. Да си го пожелаем, дами и господа. Да. Започваме. Само след минути. Бъдете с нас.
И така, дами и господа, начало на тази дискусия на 16 май в понеделник, на вечерието на 18 май, както казахме. Сигурно е било вълнуващо тези дни за вас, особено и нощта на музеите. Аз предлагам да започнем с домакините. Доцент Венета Ханджийска ще помоля всеки един от вас в рамките на минута, първоначално, да представи своята институция, своя музей, така както усеща вътрешно. Най-важното, знам, че е трудно да се направи това представене. Доцент Ханджийска, къде се намираме и вашето представене за музея на София? Първо, както казахме, здравейте, и за нас е чест за целия ни екип, за това, че днешното предаване се случва именно тук, в залите на музея. Музеят на София е създаден преди повече от 90 години, през 1928 година, и така неговата съдба е твърде превратна. Дълги години музеят всъщност няма свой дом. И едва през 2015 година в сградата, в която се намираме днес, изоставената централна минерална баня на града, всъщност музея открива своя дом и открива и своята постоянна експозиция именно през 2015 година. Така че от тогава всъщност сме един център на културата и историята в самия център на града, и всички жители на София, посетители, могат да се докоснат до историята на нашия град и не само от преди 9000 години до днес. И да се, както и днес сме в залата Думът и облеклото, сред мебелите от дома на доктор Константин Стоилов, така че можем да усетим духа на времето от края на 19 век. Благодаря ви за гостоприемството. Продължаваме с доктор Екатерина Цекова, директор на Националния политехнически музей. Искам да честитя вашия юбилей. На 13 май навършихте цели 65 години. Въпреки че останалите музеи са по-древни в тази насока, доколкото разбираме, но ето най-младия музей, можем да кажем, от участниците. Но със сигурност всички музеи, въпреки годините, които трупат, са имали един сериозен проблем със своето начало, в старта. Например, Националния политехнически музей, почти 30 от тези 65 години няма сграда експозиции. Много неща се случват, но те се случват по край, въпреки, на различни места, с помощта отвън, с помощта на самия град, но така или иначе старта започва доста по-късно и в момента, може би, около 35 години музеят има една изключително активна дейност, не се намира в най-подходящото пространство, но пък това е улица Опълченска, 66. Но, от друга страна, смятам, че музея все повече намира своето място с акцент млада публика, с акцент детска и семейна публика, с акцент образователни програми, включително и модерни неща. Буквално преди 3 дни открихме една изложба, която доста се вързва с темата на виртуалният музей. Виртуалният музей, но един малко по-друг аспект, за който ще стане дума, може би, малко по-късно. Благодаря на доктор Цекова. Продължаваме с професор доктор Павел Стоев, директор на Националния природонаучен музей при БАН. Вашето кратко представене, там има твърде много, както и навсякъде, разбира се. Здравейте отново. Наистина има много, което да се разкаже, но накратко, музеят е основан през 1889 година и е най-стария музей в България. Той съхранява към настоящия момент над 1,5 милиона природни образци, минералното, растителното и животинското царство. Имаме филиал в Асеновград, палеонтологичен музей, в който също има експозиция, както и в София. Учените ни така, всяка година ние развиваме много активна научна дейност. Всяка година нашите учени публикуват над 100 публикации включително в престижни научни списания, като Nature Science. Всъщност е важно да се знае, че музеят не е само музей, а е активен научен институт, който е равностоен на институтите в Българската академия на науките. Ние сме членове на
на Международната асоциация на правонушните музеи в Европа, СЕТАВ. Също сме членове на LifeWatch, Eric, на наши колеги са представители на на няколко престиж, като ЮНЕСКО, примерно престижни международни организации ЮНЕСКО, и това е най-важно всъщност. Може много да се говори. Може много да се говори за абсолютно всички. Всеки избира акцентите. И остана представенето на доктор Красимир Косев, директор на Университетски ботанически градини към Софийския университет Свети Климент Охридски. Заповядайте, доктор Косев, там при ароматите, при растенията. Сега така се усмихваме и си говорим, но когато стигнем до същинската част на дискусията, ще разберем, че всички вие толкова еднакви в каузата си да опазвате културното и природно наследство, всъщност за отговаряте и спазвате, се налага да спазвате законодателство, което дори не е хармонизирано, но това малко по-късно, доктор Косев. Представяйки университетските ботанически градини, ще установите и вие, и нашите слушатели, колко сериозно се занимаваме с историческо-културно наследство. 130 годишна традиция, 1892 година, започва нашата работа под ръководство тогава на първия професор по ботаника Стефан Георгиев в центъра на София, пред първата мъжка гимназия, след това сграда на Софийския университет от 1888 година. Поддържане на живи, документирани растителни колекции за нуждите на науката, образованието, опазване на растителното биоразнообразие и напоследък се добавя към това определение осъществяване на социална дейност и работа с различни общности. Почваме от местните общности и стигаме до различни, по-модерно му казано, таргет групи или целеви групи, така че да популяризираме нашата работа. И къде всъщност се пресякоха тук на тази маса нашите интереси. Всъщност, преди няколко години изнесох един доклад като член на Европейския консорциум на ботаническите градини в Париж на един наш форум, поредния конгрес ботанически, на ботаническите градини по-скоро, където разказах как сме осъществили рефункционализацията на един исторически парк в ботаническа градина. И колко важно е това за опазването на двете единни начала. Тоест, живия уникалния елемент в един ландшафт в градинското парково изкуство, растителността и недвижимите културни ценности. Едните и другите събрани заедно, управлявани по подходящ начин, могат да се самоиздържат, могат да помагат да се осъществя именно тази социална дейност, за която стана дума, и оттам тръгна нашето занимание с недвижимото културно наследство в частта градинско парково изкуство. До там, че станахме членове на ИКОМОС, да посещава, нали, тази световна организация за паметниците на културата, да прилагаме тези принципи. Започнахме да контактуваме хора с хора и учени от УАСАГ, от други институции, за да се научим как да оценяваме автентичността на това, което управляваме. Започнахме да изследваме градинско-парковото изкуство. Първо, това, което ние управляваме, което Софийския университет, имам предвид, управлява ботаническата градина в Балчик, ботаническата градина в София. Стигна се до там, че успяхме с нашата дейност да обърнем внимание на колегите от европейските ботанически градини. Миналата година, октомври месец, се проведе конгрес на тема историческите градини, в който бях, нали, в адвайзъри борда. Имах удоволствието да коментирам с колегите бъдещи действия по посока участието на ботаническите градини в използването на историческото наследство. И тук съм донесъл един цитат на Греъм Бел, който е председател на една моя любима статия, която преснимах, докато бях в Будапеща на друга лекция по случай председателството на България, че всъщност наследството историческото е едно универсален актив, който помага за икономическо възстановяване.
Може би всички ще си стиснем ръцете и във връзка с този цитат искрено се надявам институциите, от които зависи, да обърнат внимание. Благодаря ви много за тези кратки представения, които знам, че са трудни, защото може да се говори за всеки един от музеите, които представлявате тук в продължение на години. Наистина. И може би точно заради това изминалата нощ на музеите е показала огромния интерес. Усетих и разбрах, че всички сте изключително развълнувани от огромния поток посетители. Може би е свързано и с края на една изолация, но не само. И сега, като че ли е времето, наистина и институциите да чуят и да разберат необходимостта от развитието на музеите у нас, подпомагането, кадрите, които да бъдат привличани, най-вече млади хора. Днес говорим за виртуалния музей, но така ние започваме и от реалния, защото без реалния, разбира се, че няма и виртуален. И така, музеите се спасяват сами с въпросителен знак. Наистина ли е така, уважаеми дами и господа, защо е така? При положение, че толкова много се говори за опазване на културно-историческото наследство. Вие много често сте в новините. Вие сте визитната картичка на страната, когато е необходимо. Но защо и вярно ли е, че се налага това спасение да го търсите сами, доколко е успешно? Започваме с доцент Венета Ханджийска. Заповядайте. Разбира се, дискусията е свободна и всеки един може да участва и да взима отношение, без да посъчвам. Аз благодаря ви. В случая, в контекста на това, на темата на днешното предаване, музеите се спасяват сами по отношение на виртуалния музей и темата за дигитализация, това така важи в пълна степен, тъй като държавата и закона в частност закона за културното наследство, така отбелязва, че трябва да има дигитализация, дефинира що е то дигитализация на културно наследство, но спира само до там. Т.е. той не продължава с това да каже как тази дигитализация трябва да се направи. Но говоря за закона, може би някакъв подзаконов акт, някаква наредба за това, която все още не е създадена. Чакаме от няколко години, десетилетия всъщност, да се случи това, която да зададе рамка, да зададе структура, по която да стане тази всеобща дигитализация на културното наследство във всичките негови области под разделения, за това как то да се случи в музеите, които са специфични, как да се случи в архивите, които също се дигитализират, в библиотеките, но това липсва и от тук, а пък се изисква от нас, а и то не само се изисква, изисква го времето, изисква се по отношение на опазването на наследството, трябва да се случи дигитализацията. И за това казваме, че се спасяваме сами, всеки търси начин под формата на проекти или заделяйки средства от собствения си бюджет да осъществи някаква форма на дигитализация. Казвам, защото тя е различна навсякъде, всеки я разбира по различен начин и тук ни липсва това, т.е. да ни бъде казано говоря за експерти, които да така утвърдят тези норми, тази система, за да можем да работим всички заедно и да вървим в една посока. Вие обвързахте директно, музеите се спасяват сами в контекста на дигитализацията и направихте отправка към хармонизирането на законодателството. Заповядайте, уважаеми участници. Музеите, всеки един от вас ли е съгласен, да, че се спасява сам? Професор Стоев, да? Да, аз мога да кажа как ние се спасяваме сами. Ние сме точно... Националния природонаучен музей. Ние имаме проект в момента текущ за дигитализация, който е по Европейската пътна карта за научна инфраструктура. Разбира се, този проект се случи благодарение на факта, че ние сме част от тази международна организация СЕТАВ на правонаучните музеи в Европа. И там започна този процес за дигитализиране на природните образци в голяма част от музеите в Европа. Ние се включихме в процеса. Съответно, 3-4 години отне да се кандидатства пред първо на европейско ниво, после на национално ниво, докато едва миналата година получихме първия транш, по който да почнем да работим.
И всъщност ние сме точно такъв нагледен пример за това как сами се спасяваме, защото това не е дигитализацията, която е предвидена по направление Министерство на културата, което колегите тук също говорят, нали? Тя е друг тип дигитализация. Ние тази, която правим, тя е по-научно ориентирана, да кажем, в смисъл дигитализацията на научните колекции, а не толкова на колекциите от така, културно естество. И е много по-широка. В смисъл при нас нали, се прави на много нива. Научната информация е също толкова важна, колкото и културната част. Крайната цел на този проект е всъщност да се разработи един европейски портал за учени основно или за хора, които работят с природни образци. Може да са рейнджери в парковете и така нататък. Така че ако някой се интересува от примерно от научна гледна точка, къде в Европа, в кой музей има образци, да кажем, от кафява мечка, може чрез този портал да търси, да му излезе списък с музеите, в които има, примерно при нас има черепи, в друг музей има кожи и така нататък, така че да се обхване цялостно на европейско ниво, нали, да някой да направи по-глобално научно изследване, нали, или приложено в някаква степен. Но това, пак повтарям, това е малко по-различно от това, което Министерството на културата всъщност цели да направи с дигитализацията. Тоест, този проект на Министерството на културата до вас трудно ще стигне, смисъл, защото тук говорим за пътища на бюджетиране, нали така? Точно така, различните, да. Различните подходи и тази хармонизация, това хармонизиране, в което наистина всички музеи, независимо под коя шапка са, трябва да се намери начин, по който вие да бъдете заедно. Поставям го просто като тема за размисъл. Необходимо ли ви е това заедно? Доктор Косев иска... Много хубаво го казахте. Аз пак ще съсета за да цитирам Греъм Бел, който казва, че изкуството е с ниска политически приоритет. Когато трябва да се правят съкращения, първо се почва от там. Наследството е с нисък политически приоритет. Но във връзка с това и с трудностите, които ще срещнем все пак, ние от години, от десетилетия всъщност се занимаваме с дигитализация, използвайки програмите на нашите колеги, тъй като ние сме членуваме в международни организации, примерно университетските ботанически години от 1995 година и ползваме на Световния съвет на ботаническите години BG рекордера. След това минахме на друга програма, която пък с която се запознахме в Швейцария, пак на едни от нашите форуми. Те за това са и важни, тия директни срещи, а не виртуалните контакти, а не през лаптопите и така нататък. Въпреки че искам да обърна внимание, ние не можем да избягаме от световните тенденции. Дигитализация, цифровизация, това е бъдещето. Както да цитираме един български писател, когато светът се изуваше по турите. Нещата са се променили, ние не можем да стоим на това място и трябва да вървим напред и да абсорбираме това, което света едва ли не ни задължава, но да се опитваме да го причупваме през нашата дейност. Що се отнася до това, което се предвижда в Министерството на културата, преди да се стигне до дигитализация, трябва да има едно много сериозно изучаване на наследството. Така, например, в градинско-парковото изкуство нещата са, меко казано, трагични. Има един човек в НАИКа, на който стои там да утвърждава инвестиционни проекти. Няма ги тия групи от едно време, които се занимаваха действително с изучаване, паспортизация и там изредени всички дейности, които предвижда закона, като се почне с идентификация, деклариране, обявяване на недвижимото културна ценност и така нататък. Ето, например, ние сме подготвили един каталог на градински-парковите елементи в историческата ботаническа градина в Балчик, но това беше един труд, който сами сме си финансирали, тъй като университетските ботанически градини са на самоиздръжка по отношение на вътрешно нормативни решения. Разбира се, университета ни подкрепя и ни помага, когато го закъсаме, особено в случай на пандемията, който беше. Там за пръв път приложихме апропо виртуални разходки. Но никога виртуалните разходки няма да могат да заменят контакта с природата. Не случайно сега хората искат да бягат обратно към природата и се връщаме там на думите на Жан-Жак Русо обратно към природата.
Виртуалните разходки ще помагат да се печелят привърженици, приятели, съмишленици на това дело за опазване на растителното биоразнообразие. По всяка вероятност ще помага да отваря очите на хората. Но без контакт, особено в нашия случай, да усетиш аромата, да усетиш въздействието на културния и историческия ландшафт, да усетиш биоразнообразие. Има и още нещо. Хартата във Флоренция в рамките на ИКОМОС обяснява какво трябва да се изследва в една историческа градина. Има 4 основни елемента. Това е водата, релефа, архитектурата и най-уникалният елемент – растителността. Тя не е еднаква всяка година. Да. Всяка година растителността е различна. Едно вековно дърво, което апропо по закона за културното наследство е исторически паметник, нараства неограничено през целия си живот. То всяка година и всеки сезон е различно. Как ще го предадем? Така е. Когато откритията в дигиталните взаимоотношения и конкретно във виртуалния музей достигна до там, че ароматът на растенията преминава, сигурно вече няма да има нужда и от тези дискусии. Уважаеми слушатели, останете с нас и във втората част става все по-интересно, защото ще потърсим експертите дигитализация, къде се подготвят кадрите, защо младите хора не идват и не се задържат в музеите. Наистина и отново за спасението на музеите, което ги дебна от всякъде, но защо е само тяхна грижа? Бъдете с нас! Дискусионен клуб Тера култура и наследство БГ представят втората от поредицата майски дискусии в ефира на програма Христо Ботев, виртуалният музей. Продължаваме във втората част с въпроса защо музеите в България се спасяват сами. Участниците в дискусиите представляват музеи. Те са колеги, които са наистина изпълняват мисията в общата кауза опазването на културно-историческото наследство. Но когато достигаме до пътищата на бюджетиране, там вече имаме и административно разделение. Там вече всеки един се налага наистина сам да решава и да търси своя начин за спасение, включително що се касае до виртуалния музей и дигитализацията на културно наследство и законодателството. Във връзка с всичко, което чухме от участниците, доцент Венета Ханджийска
Това са нашите домакини от Музея на София. Излъчваме от залите на Музея на София и атмосферата тук ни предразполага към това да си представим как всичко това може да бъде дигитализирано. Но наистина, доцент Ханджийска, вие можете да уточните огромната разлика, която има в това да отправяме призиви за дигитализация и да имаме много точно и ясно програма, законодателство, насоченост и краен резултат, който очакваме. Включително, докато се извършва този процес, всъщност ние какво целим и за какво ще бъде използвана и как, за какво ще бъде използван и как този ресурс, който получаваме. Точно така. Благодаря ви. Всъщност дигитализацията не трябва да е, т.е. пътя към виртуалния музей е свързан с дигитализацията и тя не трябва да бъде просто самоцел, трябва да има много ясно така дефинирани правила какво дигитализираме, как го дигитализираме, тъй като е много специфично, всъщност зависи за какво става въпрос и какво ще стане след това с този дигитален продукт, т.е. той как ще се съхранява. Тъй като във времето технологиите се развиват, нещата се променят и не трябва да мислим и в това той да остане за в бъдещето, не просто да се случи сега в рамките на един проект, да изтече срока на проекта и до там. А има ли проект? Това е в така отговор на въпроса, всеки се спасява сам, т.е. има отделни проекти, всеки музей, нашия включително, в момента сме в два проекта, свързани с дигитализация, които са с различни партньори работим, включително и проект Наследство БГ, който един от акцентите е свързан с това. Но проект, който да е общ, който да е на държавата, т.е. с държавна политика в тази посока, няма. Преди години имаше идеи, така стигна се до някъде, но само до там. И в тази връзка, това, което колегите коментираха преди малко, всъщност дигитализираме от една страна, за да опазим дали ще бъде природното, дали ще бъде културно-историческото наследство, за да го опазим, т.е. то да остане в архивите на музеите, в включително нашите архиви, които са на хартия до голяма степен или различен тип носители, които не са трайни. Т.е. важно е фотографиите, например, също. Те трябва да останат съхранени за в бъдеще. Т.е. ние дигитализираме, за да опазим и дигитализираме, за да представим на публиката. Това са две различни неща. Да, също така опазване, но и използване на този ресурс в рамките на въпросния виртуален музей, за който говориха и доктор Косев, и професор Стоев. Всъщност, ние вече изоставаме ли от всички ваши колеги, които са, например, да погледнем в Европа, в европейското семейство, да помислим и за това и там как се случват тези неща и ако разликата е доста сериозна, да потърсим причината именно тук при нас в някакви родни недоразумения, както накрая да дадем и предложението с какво може да бъде променено. Ето, доктор Косев веднага иска да даде предложение. Аз преди това обаче ще помоля доктор Цекова, защото тя не каза по отношение на Националния политехнически музей. Дали сте изключение? Да, за вашето самостоятелно спасение. Не бих казала в никакъв случай. За мен отговора на въпроса до голяма степен защо се справяме сами, налага се, се крие в това, че сме твърде различни музеите. В смисъл не като тематика, това е ясно, а като форма на създаване, като форма на подчинение към различни министерства, към различни институции, били те академични, били те университет, били те министерство или така, регионални, общини, по-големи, по-малки. Всичко това определя форма на финансиране, всичко това определя доколко приоритетно дадена културна институция, музейна, ще стои в един регион, да кажем, ако в една община има една културна институция или две, естествено, че при тях в даден ресурс може да бъде разпределен доста по-благоприятно. Ако е, примерно, както е Министерство на културата, има не знам си колко, десетки, стотици, хиляди културни институции, там нещата стоят по друг начин. Тоест, има обективни причини, винаги има и субективни причини. И тъй като от много години
темата за дигитализацията и не само за това е поставяна, стига до някъде, както каза и колегата, и приключва за мен една от причините, именно нашето твърде голямо различие. Но ние пък в нашия музей решихме, че дългото чакане няма да ни помогне и прибягнахме, тъй като пък нашия екип, въпреки името на музея и насоката, за жалост, няма как да разполага със специалисти по темата. Решихме да се насочим и да закупим с един продукт, който, разбира се, с наше участие донадградихме, така че да бъде подходящ. Говоря такъв за дигитализация. Малка система, наистина малка. И останахме на вече четвърта година работим, но ние сме на първия етап, по-скоро да съхраним нещата, а до нещата да ги представяме виртуално, все още не сме стигнали в така максимално добър статус, защото междувременно имаме много-много други неща, които вършим, а екипа ни става все по-малък. Да, въпроса за кадрите. Но най-важното е наистина да ни е ясна целта и да ни е ясно на къде искаме да отидем, когато и горе-долу как ще го постигаме. Тоест, за да не стане така, всички имаме различни продукти и накрая ние мрежа не може да направим. Да, ето и вие в момента... Което е големия проблем. ...са под различни административни така шапки, така ще го кажа, и всичко така това. Е. Даже някои от вас се виждат за първи път на живо. Така излезе ли не? Да, доктор Косев, искахте да вземете отношение във връзка, може би, с сравнението, точно, ако бяхте директор на ботанически градини в някоя друга страна от Европейския съюз? Ми да, аз даже съм кандидатствал на млади години. Ето и. В друга страна, но ме изпревариха и ме избраха в България. Какво искам да кажа? Въпроса за виртуалните посещения, виртуалните музеи върви като дебат все още. Например, в Европейския консорциум на ботаническите градини това нещо продължава да се дебатира, както колегата, шефката на Рим правилно отбеляза, ние имаме два вида дигитализация. Едната е свързана с конкретната работа, която ни правим от години на базата на контактите с по света, защото ние участваме в такива мрежи на обмен на информация. Ние обменяме обаче генетичен материал, който е пък още по-уникален. И тъй като още нищо не е ясно, сега ми хрумна, че всъщност нещата се мултиплицират с тия виртуални музеи, защото тук ще бъде намесено авторското право, тук ще бъде намесено различни права и отношения с частни и други колекционери. Нали, знаеме бума при приемането на закона за културното наследство беше именно в една такава връзка. Не на последно място ще възникнат други редица юридически проблеми, когато ние всичко сме дигитализирали, част от оригиналите са унищожени, какво правим пред някакво съдебно производство, например. Как ще законодателство. То трябва да се променят един куп закони. Така че това не е просто щракане на пръсти, освен ако не представлява един проект да усвоим едни пари, и аз, нали, съм с ясното усещане, че става дума за дигитализация на представянето на нашата дейност, което обаче няма как да бъде синхронизирано, особено пък музеи по отделни общини, които нямат ресурс да го направят. Сега даже ще се позволя да се пошегувам, това можеше да се избегне преди години, когато висшето образование беше в подчапката на Министерството на културата. Връщам ви някъде 56-57 година, когато е било Комитет за наука, изкуство и култура. Има различни форми, различни. След това Министерство на културата, пак висшето образование е било там, а началният курс и средното образование в Министерство на просвета. А сега кое ще бъде успешният модел, е интересно, доктор Косев? Миналото ни учи, но наистина нека помислим всички. Има ли такъв, който можем ние да предложим, защото наближава времето за нашите финални думи и всеки един нека да даде това предложение. Професор Стоев. Аз ще се върна към един предишен важен въпрос. Как се случва това в Европа? Да. Мога да ви кажа, че мина декември месец, мисля, такъв конкурс за обществена поръчка в Берлинския природонаучен музей за
те не говорят за дигитализация, за масова дигитализация става въпрос. И в момента там се дигитализират по между 4-5 хиляди екземпляра на ден. Говоря за ентомологични колекции, насекоми. Така че нашите колеги работят на съвсем друго ниво, на друг мащаб. Другото, което е, много ми се ще, когато всичко законово се уреди, парите се намерят. Първо законодателство, да, второ финансиране. Да, но много е важно. Трето. Да, защото той идва от... Той е топ-даун, нали, ще дойде отгоре целият процес, нали, но когато правителството намери парите, оправи законодателството и ни възложи на музеите да направим тази дигитализация, да вземат под внимание факта, че капацитета на музеите не е голям. Тоест, това е най-важното нещо, което оттам трябва да се тръгне, защото ние 30 години повече от, говоря за времената на демокрация, сме така маргинализирани като институции. Има огромен отлив от служители от музеите и ако дори сега някой ми даде 1 милион или 2 милиона и ми каже дигитализирай колекциите, аз ще му кажа, добре, заповядай, ти ги дигитализирай. Аз нямам хора, аз нямам персонал, нямам, защото това не може да се прави от случайни нали, хора без образование. Говорим за културни ценности. Затова назовахме едната тема. Да. Търси се възклицателен експерт, дигитализация, въпросителен, никой няма. И може да се търси, въпросът е какво се предлага, за да имат интерес хората да направят това, защото има и следния проблем. И преди години имаше възможност да се намират някакви специалисти, но не може да се направи сравнение между това, което те очакват да получат като възнаграждение срещу съответния труд и възможностите на музея, да не говорим и съответните заплати, които получават в музея хората, които работят ежедневно. Който работят в реалния музей, който също е заплашен от тази гледна точка. Ставаше някаква доста сериозна музея не може да си позволи да даде поръчка и додели от собствения си бюджет, пък и от проекти не е толкова лесно подобен ресурс. И в един момент да работят хора едновременно, защото то така е редно, външни специалисти, които бихме наели за огромни хонорари и нашите колеги срещу десетократно по-малки, в един момент колкото и да има емоцията, желанието, възрожденския дух, се получава едно сериозно разминаване в желанието, в готовността за съдействие. Правили сме някакви такива опити, ми не се получават. Естествено, достигнахме до търсенето на кадрите. Първо, липсват конкретни специалности в българските висши учебни заведения, които да подготвят подобни кадри. И второ, нашата тема е виртуалният музей, но това, което казахте, уважаеми участници, дами и господа, излиза, че ние трябва да започнем от А и Б в България, ако сте съгласни с тази констатация. От наличието на воля трябва да започнем. От субективния фактор. Наличие на воля. Ето. Да има хора, които или човек, който да иска това да се случи. Както се казва, много е важно лицето зад спусъчното устройство. Който да реши да предприеме такава дейност в тези ужасни времена, сложни, безпарични, че да се осъществи това, за което ние говорим. Мултидисциплинарният характер на нашата работа да бъде вкарана в един коловоз в името на тази социална дейност. Ние няма как да избягаме от развитието на света, но поне да го направим както трябва, да го адаптираме за нас както трябва. И затова е необходима воля. Воля на на decision makers, тъй наречени, тези, които вземат решения. Да, между другото, темата за виртуалния музей ще продължи на национална кръгла маса, организирана от Наследство БГ на 19 май. Аз предлагам сега да дадете вашите финални и заключителни думи в тази дискусия, която остава с продължение, едно многоточие. Наистина, може би най-добре да завършим с това вашето мнение, откъде да се започне и какво точно да се промени. Доцент Ханджийска.
ще се опитам да обобща това, което коментирахме така през моята гледна точка. При всички случаи трябва институциите да работят заедно. Няма как да отделим Министерство на културата от Министерство на образованието, например, в случая, защото очевидно е, че ние може да имаме воля и да направят закони, нормативната уредба да е уредена, и пак стигаме до въпроса кой реално ще реализира това. Така че докато се случва това, тъй като законите обикновено малко повече време им трябва, за да бъдат изчистени искаме максимално. Искаме хармонизация между закона за културно наследство с редица други закони, намеси се закона за авторското право. Тук е ролята на висшите училища всъщност да помислят и те в тази посока, дали ще бъдат може би магистърски програми, които да дадат възможност на специалисти в областта на информационните технологии да изучават допълнително дали ще бъде природно или културно наследство, т.е. да се запознаят с работата и това какво се случва в музеите, както и обратното, т.е. тези, които изучават културно наследство, да се докоснат така по-отблизо с дигиталните технологии, за да могат да бъдат едни такива специалисти. Аз в случая мога да се похваля, че при нас едно малко изключение имаме в тази посока. Един млад екип и разполагаме с минимум двама, други върват в тази посока, млади хора, които имат желание и възможност да се развиват и са на длъжности експерти дигитализация и така съвсем отскоро, но се надявам да вървим в тази посока. Така, съвсем поздравления за откритите експерти дигитализация, защото се търсят. Надявам се да ги задържим, да успеем да ги задържим. Искрено се надяваме, доктор Екатерина Цекова, заключителни стрихи. Аз също смятам, че кучето е заровано там, където е мотивацията. Трябва да намерим добрия подход, да мотивираме младите хора, но не става дума само с заплати, а с шанса да се развиват, с това те да смятат, че идвайки в музеите, идват в едно престижно място. Тоест, тези неща, които не струват много пари, винаги съм го казвала и на моите студенти включително, да създадем адекватния имидж на тези институции, защото те са изключително ценни, престижни сами по себе си и чудесни места и за творчество, и за наука, и за какви ли не други изяви на младите хора. Затова трябва да се говори и на по-високо ниво, така че да се привличат млади кадри, а пък нето, ние в нашия музей отскоро на съвсем млади хора поверихме да бъдат главни уредници, проверихме да направят юбилейните ни изложби за честванията и те се справяха чудесно. Без да са с кой знае какви заплати. Но все пак, ако те работят в едни институции, в които е престижно и те са уважавани, смятам, че ще има повече. Доктор Цекова, обаче не можем да пренебрегнем и заплащането за господата. Е. Участници в дискусията останаха, може ли в рамките на минута да дадете вашите финални заключителни штрихи. Професор Стоев и завършваме с доктор Косев. Да, заплащането е изключително важно. Не можеш да намериш мотивирани хора на минимална работна заплата, каквито са в момента заплатите на уредниците в музеите. А какво става с вашето увеличение? Ами, не знам, инфлацията го изяде преди да сме го получили. Това е много сериозен въпрос, ние се усмихваме, но надявам се... То е тъжно. Ние тук дискутираме. То е тъжно и ние нямаме полезен ход, както се казва, нищо не може да направим. Проблема си стои, даже се задълбочава, така че разчитам на власт имащите да намерят решение на това нещо. Очакваме ви в бъдещия ефир и конкретно по въпроса. Професор Стоев, това е, което имате да кажете. Ами да, това е най-важното. Много ми се ще е този процес преди да започне за дигитализацията. Говоря, някой да дойде при нас конкретно и да ни пита как това ще се случи. Тоест да наистина да има чуваемост и от експертите, от нас, не общи маси да говориме, нали, всеки да се надговаря и така нататък. Лично, индивидуално, музей по музей да дойдат от министерството или там който ще управи. Независимо под чия шапка, без значение под коя шапка, да дойдат и да, защото дигитализацията, това е еманация на музейната дейност. Това означава, че всичките останали проблеми са решени в музеите и съответно ние вече може да се фокусираме да дигитализираме, което не е така. И аз мога да кажа защо дигитализацията, примерно в Националния правонаучен музей, не би могла да стане
поради други причини и те са важни да се решат преди да се започне с общия процес. Да, с общия процес. Много благодаря на професор Стоев. Доктор Косев, последен, финални заключителни штрихи, минута. Обобщението е следното. Това, което беше повода за тази среща, е именно кръглата маса на наследство БГ е бъдещето на решаване на проблема. Събиране на хората от нашата общност, да, обсъждане на проблема и излизане с някакви предложения и решения с цел да намерим сечението на множествата. Поне днес аз много ви благодаря за това участие, че отделихте от времето си. Стана ясно, че вие сте заедно. Трябва да станете заедно като експерти и на административно ниво. Благодаря за това, че очертахме и алгоритъма, който е ясно, че така е доста изостанал във времето и ще ни трябва време за наваксване, но това не означава, че трябва да спирате да се спасявате сами. От тук нататък сигурно ще имате и подкрепа, искрено се надявам. Следващата среща в дискусионен клуб Тераку култура на 23 май в понеделник с директно излъчване от Студио 2 на Българското национално радио. Истината за буквите, съвременни митове и трактовки. Аз благодаря за участие в днешната дискусия на доцент Венета Ханджийска, директор на Регионалния исторически музей София. Прекрасни домакини, които ни дадоха възможност да се потопим в атмосферата на историята. Доктор Екатерина Цекова, директор на Националния политехнически музей. Професор доктор Павел Стоев, директор на Националния природонаучен музей при Бани. Доктор Красимир Косев, директор на Университетски ботанически градини към Софийския университет Свети Климент Охридски. Пожелавам ви на добър час. Музеите ви са достатъчно популярни, обичани, посещавани. От тук нататък нека институциите подадат ръка и наистина отново ще завършим. Нека бъдете заедно във вашата мисия, но и с достойно заплащане за българските музейни специалисти и експерти в България като член на Европейския съюз. Благодаря, уважаеми слушатели. За вас работиха Кирил Иванов на звукорежисьорския пулт и Криси Релевска в 37-о студио, музикален редактор Георги Величков, редактори Кирил Чубанов и Роси Александрова. Пред микрофона беше Мария Мира Христова. Останете с програма Христо Ботев и знайте, че чувствата са взаимни.